съм имала тежък ден, случвало ми се дори да ме боли глава. В момента, в който вляза в залата и започна урока, аз забравям за проблемите, защото за мен са важни хората. За мен е много важна комуникацията и се опитвам да усетя настроението, да усетя дали им харесва музиката, дали им харесва фигурата, която им давам. В смисъл и изцяло се опитвам да се отдам на тях. И след това, естествено, се чувствам страшно изтощена. След 3 часа през школата минават на ден сигурно над 50 човека. Се чувствам страшно изтощена, но и удовлетворена в същото време. Това, което ми отнема от личното време за моя съпруг. Това ми отнема, защото той е на работа през деня, аз съм свободна, когато той се прибере от работа, аз трябва да отида на работа. И де факто ние се виждаме след 10 часа вечерта, ако нямам репетиции, за 2-3 часа. Но събота и неделя се отдаваме, нали, един на друг. В смисъл, тогава си водя семейно. Съпругът ти танцува ли? Да, ние се запознахме в школата по танци. Аз му преподавах. Аз му бях инструктор. И той много бързо напредваше и моята шефка всъщност го хареса много и ме попита, искаш ли да бъде асистент в школата. И аз казах, да, той се справя добре. И за малък период от време е бил инструктор, водил е школа и танцува много добре. Най-интересното е, че него много дами го харесват като партньор, защото той е супер лежерен, прави така по-лесни неща, приятни, специално за социално танцуване е перфектният партньор. Много добре води. От колко години имате брак? Ами от 2006 година, това сега ще започнем 7-та година. Иначе се запознахме 2004 година. Всъщност в началото аз въобще не го харесвах. Съжалявам, Боби, обичам те. Въобще не го харесвах и не си представях, че ще бъда с този човек. Но в компания, която сме излизали, винаги ми е правило впечатление как разсъждава и много ми харесваше как се държи. Той е супер естествен човек, супер натурален, не се прави на мъжкар, не се прави да го харесват. Аз харесвам естествените хора, в смисъл тези, които се държат нормално. И това много ме привлече към него и постепенно всъщност се задълбочиха нещата. И ние всъщност бяхме приятели, което за мен никога не съм си мислила, но това е много важно за една връзка. Защото в началото, когато си харесаш някой и ти излизаш с него, опознавате се, но всеки представя най-добрата светлина от себе си. Всеки се представя за много добър и всъщност опознаването идва на много по-късен етап. А ние с него всъщност се опознахме първо като приятели и след това, специално при мен след това дойде любовта. Той си ме харесваше от самото начало. Но никога не ме е преследвал по някакъв начин, никога не ми е досаждал и може би това също повлия. Ти сега си обродена с много мъже, той не ревнува ли? Не, въобще, защото той познава моята среда, той е част от моя живот, в смисъл от работата ми и познава всички в салса средата във Варна и си имаме невероятно доверие. Това е много важно за един брак, за една връзка. Всеки да има свободата, да има своите хобита и да прави това, което обича, да не се притеснява от другия, какво ще каже другия и да си имате доверие. Доверието е много важно. А ние с него си имаме невероятно доверие. И сме си доказали всъщност любовта през годините и за мен това е човека до мен. В смисъл това е човека, с който аз искам да остарея, от който искам да имам деца и така. Това предстои ли? Ами надявам се. Надявам се един ден да имаме деца и двамата много го искаме. И искаме мечтата ми е едно малко момиченце да щука из залата и да бъде като талисмана на Куба. Момиченце, танцорче. Ами аз така искам, но какво за то поиска? В смисъл, че каквото Господ даде, не знам. Танцът ли е твоя живот или съпругът ти е твоя живот? Това е много труден въпрос. И без двете не мога. Ако може да се съчетаят, би било чудесно.
За мен, може би на първо място е съпруга ми, въпреки че не му отделям толкова много време, колкото ми се иска. И след това е танца. Но бих живяла без танц, не бих живяла без него. Преди години е имало категоризация на артистите. Комисии са определяли ежегодно категорията на певци, танцори, аниматори и атракциони. Според нивото на възможностите си, те са работили в заведения, хотели, комплекси. Сега не е така. За съжаление, всеки, който си мисли, че може да танцува добре, ушива си костюми, качва се на сцена и се опитва да лансира нещо. За мен е важно, когато отидеш да покажеш снимков материал и видеоматериал. Така че този, който те наема за сезона на работа, да види за какво става въпрос. А не просто така да си кажем, аз танцувам, имам 4 двойки и искам да участвам в вашия хотел и да се наема без да бъде видяно, без да бъде оценено преди това. И това ми се е случвало и случвало ми се да ми се обаждат по средата на сезон, защото еди си какви танцори са били наели, които не са се били справили и така. Ти как определяш себе си? Като успял човек ли? Определям себе си като щастлив човек, защото имам прекрасно семейство и всъщност се занимавам от това, което най-много обичам. Надявам се да го правя още дълги години. Като щастлив човек се определям. Това е защото ти самата притежаваш определени качества ли? Или и защото по пътя ти е имало хора, които ти помагат? В моят танцовален път, в развитието ми, така да го кажа, има няколко човека, които страшно много са повлияли душевно и физически за моето развитие. Първо, моят съпруг, че ме подкрепя изцяло в развитието ми като танцор, преподавател, изцяло. Моите родители също много ме подкрепят и са ми дали пълната свобода да работя това, което искам. Нина Козина, тя е един невероятен хореограф. Това е моят преподавател, основен преподавател, когато учих в Свободния университет, хореография. Тя ми даде страшно много. За тези 4 години, благодарение на нея, аз се развих моите танцови способности, данни, качества. Научих се да се чувствам свободно на сцената и да изпитвам удоволствие от танца. И когато човек изпитва удоволствие от танцуването, публиката и тя изпитва удоволствие. Елена Бали, тази дама, всъщност тя ме запозна с салсата, благодарение на нея аз танцувам. В смисъл, тя ми даде основата. Наскоро, от няколко години, благодаря много на Гаро Зонян, който ме запозна с кизомбата като стил и като танцуване. За известно време бяхме партньори. За това, че той ме запозна с за мен невероятния човек, преподавател, човек с голямо Ч, Квен Далима. Това е един световно известен хореограф, танцор. Той се занимава с кизомба, гостува по много фестивали и е уникален като личност. Той ми даде тази душевна свобода, от която аз имах нужда. Благодаря много на Памбус. Благодаря много на хората, с които съм работила, с които вече не работя. Но те са дали страшно много за моето развитие, за развитието на клуба. Това са 2 много сладки девойки, Инна, Лили, Евгений, моя бивш партньор, който също с него много се развихме двамата като танцовална двойка. Стоян, Джорджо, това са хората, които работят в момента с мен.
нова страст – кизомба. Какво е това? Това е анголски танц. Казват му анголското танго. На превод означава парти. И този танц е съвсем нов за България. По света се танцува много. Благодарение на Гаро Озунян, който въведе преди няколко години кизомба, ние, инструкторите в различните градове, опознахме този танц и искаме да го развиваме. Кизомба ми харесва, защото музиката първо е много, много хубава. Това е танц, който се танцува тяло в тяло и дамата се отдава изцяло на партньора, духом и тело. На днешно време това обаче е много, много трудно за дамите, защото жените напоследък са свикнали да се справят в живота самостоятелно, някакси това ми прави впечатление, и много трудно позволяват на някой да ги води. Но когато го постигнат това, усещането е невероятно. Наистина е невероятно. Да танцуваш, да следваш и само телата да говорят, без думи. Уникално е това. Това е най-уникалното за мен. В танците дамата трябва да си е дама, тя трябва да се довери на партньора си, да го остави той да я поведе и да го следва, да се научи да го следва. А кавалерите трябва пък да имат тази смелост, сигурността в себе си и да поведат дамата без да се притеснява, защото го има и този момент. Понякога жената надделява над мъжа и тя започва да го води в танца, а това не е добре. Той така не може да се развива. За мъжете е важно да се научат да водят. Добре. И в живота ли е така? В живота мисля, че трябва да има и от двете. Смисъл, може би трябва да има моменти, в които мъжа да води, моменти, в които жената да води в живота. И в същото време, всъщност за мен е важно да гледат в една посока. Гледат ли в една посока, има ли компромиси, всичко ще е наред. Урока, който научихме днес, е, че ако копираме поведението на двата пола от танците в реалния живот, може би няма да страдаме от това, че жените са иззели повечето мъжки функции. Гери ни доказа, че когато човек се довери на партньора си, връзката е успешна и удохотворена, градивна и реализирана, също като нашата героиня в начин на живот. Със съдействието на